Голям търговски център в Благоевград ще изненада жители и гости с невероятна украса по повод 1 март. Ученици от трето основно училище Димитър Талев изработиха огромни мартеници Пижо и Пенда. В часовете по технологии и предприемачество възпитаниците на госпожа Антуанета Георгиева с голямо желание се заеха с изработването на Пижо и Пенда в човешки ръст. Децата обичат да изработват мартеници, спазват българската традиция. Учениците от 7 клас се мотивираха да изработят тази голяма мартеница. Ще изработим още няколко. С цел да продължиме традициите, българските традиции. Тя е с човешки ръст, 1,60 м. Докато творят, те си и припомнят за легендата за мартеничките. Традиционната мартеница е символ на мир и любов, на здраве и щастие. В белия цвят е втъкана чистотата и искреността на отношенията, а в червения – топлота на приятелство и взаимна обич. Сега в това напрегнато ежедневие е хубаво децата да се учат на добри взаимоотношения един към друг, на труд, а не само агресия и паника. Изработваме мартеницата с огромно желание и интерес, сподели госпожа Георгиева. Първите мартеници, предназначени за ухичване на хората и добитъка, са били само от услукан бял и червен конец. По-късно в някои области се прибавят и златна и сребърна паричка, която служила за предпазване от болести. Всеки, който е в Благоевград на 1 март, ще може да стане свидетел на резултата от труда на учениците. Пижо и Пенда ще красят града.